кохерентно-очна томография. Това е най-новият метод, най-новият апарат в Благоевград, чрез който се идентифицират най-ранните етапи на заболяванията глаукома, диабетна ретинопатия, макулна дегенерация и още други редица очни заболявания. За този уникален метод и за неговото приложение и за метода и начина му на изследване потърсихме информация от доктор Величкова. Вижте какво каза тя пред нашата камера. Когато решиш работа. Доктор Величкова, каква е дейността на апарата очна кохерентна томография? Сега ще го представя по най-краткия възможен начин. Оптичната кохерентна томография е очен скенер, който дава възможност да се видят да се наблюдават най-дълбоките слоеве на ретината. С помощта му се виждат дълбоките слоеве на ретината и на зрителният нерв. Високата скорост на сканиране при този апарат позволява възможност да се получава 3D изображение, което съчетано с точността на апарата го прави един от най-ценните при диагностика на редица заболявания на ретината, както и при глаукома. Особено показателен е при дегенерациите на макулата, при други заболявания на макулата, както и при диабетна ретинопатия, особено диабетен макулен отток, както и при глаукома. Това е така по най-кратък начин представен апарата в две изречения. Той представлява оптичния кохерентен томограф е неинвазивен метод за образна диагностика на заболяванията на ретината. Основава се на принципа на нискочестотна кохерентна интерферометрия, което го прави бърз, лесен и удобен уред за изследване на заболяванията на ретината, както и проследяване от ефекта от провежданото лечение по отношение на тези заболявания. Особено при него това, което изображението се получава под форма на срез или топографска карта. Информацията се съхранява, обработва се количествено, прави се анализ и се съхранява, като се предоставя възможност да се сравняват резултати от предишни изследвания с настоящи резултати. При очната кохерентна томография особено така често се използва за диагностика на глаукома, което знаем, че е едно от най-честите заболявания, и могат с оптичния кохерентен томограф OCT могат да се хванат промени в слоя на нервните влакна и в диска на зрителния нерв много по-рано, отколкото по познатите до сега методи на изследване. Другото, което е много ценно, е, че се прави напречен срез и на преден очен сегмент. Благодарение на OCT-то може да се измерва дебелината на роговицата, което е особено пък важно при пациенти, на които предстои лазерно лечение за премахване на диоптрите. Много ценен метод. И не на последно място има възможност да се определя преднокамерен ъгъл, доколко е отворен, открит, закрит, за да се диагностицира път на глаукомата. Дали е открито ъгълна, дали е закрито ъгълна и съответно да се проведе адекватно лечение. Това е най-кратко. Предимствата на оптичния. За сега, ние отскоро работим с него. Тези апарати, мисля, че има 2 или 3 в България. Все още недостатъците не мога да кажа, че има някакви съществени недостатъци. Не смятам, че. За момента ние отскоро работиме, са минали около 30 на пациента. Това като бройка малко ли? Като бройка за сега е нормално, защото апарата е съвсем отскоро в нашата клиника. Така че хората не са запознати с съществуването на този уникален очен апарат. Едно от най-съществените преимущества, че този апарат дава срезове на ретината, които са
нали, с изключително голяма разделителна способност, 10 пъти по-голяма от срезовете при ядрено-магнитния резонанс. И вследствие на това се получава едно 3D изображение, което ни предоставя възможност и най-малките микроскопичните промени в очното дъно да могат да се доловят. При опции основни има апарата на изследване, глаукома, ретина и корнея. Това са. И първо ще направя за глаукома. Учила съм така, че се записвам. Момента, хубаво гледайте напред. Сега, значи основните три вида изследвания, които могат да се направят с осити, това е изследване за глаукома, ретина, като има две възможности при изследване на ретина мап и крослайн. По другото изследване е корнея. Имаме пахиметрия, т.е. изследване на дебелинарна роговица и преднокамерен ъгъл. В момента ще направим на пациента едно изследване за глаукома. Така, хубаво гледайте напред. Хубаво може да ми... Right. Натискаме първо дясно око, след това минаваме на изследване глаукома. И сега има едно кръстче вътре. Хубаво гледате в кръстчето лампата, дали може. Така, хубаво виждате ли там една звездичка зелена? Да. Гледате в звездичката, опитвате се да не движите погледа на едно място в звездичката. Чудесно, стойте така, без да мигате. Може да се дръпнете за секунда. Така, може да се дръпнете и сега ще видя вече разчитането на резултатите. Сега ще обработя информацията, която се е получила и ще видиме, ще получим анализ на промените, за евентуално дали има съществуващи промени от глаукома, като тук ми дава топографска карта, една топографска триизмерна оценка на вида на зрителният нерв и оценка на средната дебелина на роговицата. Имаме две графики, които всъщност ни показват има ли даден участък, в който има промени в неврофибрилерния слой, което е характерно за глаукомата. След това изследването ще го покажем, ще го демонстрираме, да. Сега ще направя и на още веднъж това изследване и на лявото око ще направим. Хубаво напред в звездичката. Фокусираме ириса, фокусира се. На диска, хубаво в една точица гледайте, не местете погледа. Точно така, не мигайте сега, не местете поглед сега. Само не мърдайте. Много добре. Не мигайте, ако може да не мигате, не.
Права, добре, стойте. Не мигайте. Всяко мигане ми излиза грешен резултат. Ето така, не мигайте сега. Много добре. Добре, може да се дръпнете. Изследването е готово. Индекса, тук зелената ивица показва индекса на успеваемост, значи 82%, което е добър показател на индекса. Сега ще погледна снимката. Сега ще се появи. В момента обработваме данните. Сега ще направим после на ляво око, за да може. Значи обаче има един участък, в който има някакъв съмнение. Да го видя тук. Ето този жълт сектор говори, че в тази зона има изтъняване леко на неврофибрилерния слой, което е суспектно за глаукома. И затова трябва да се следи при вас. Хайде да направим и на другото око. Сложи микрофона и нека говори. Тук се ви... Как да ви пречи да видите картината? Значи резултатът ти след. Значи вижда се графика, която обозначава плътността. Ето я графиката, която обозначава тук с разграфени са стойностите, обозначава изтъняването на неврофибрилерния слой. Тук е дадено назално и инфериор долу и назално. В тази зони имаме изтъняване, долу и назално имаме изтъняване на неврофибрилерния слой по ръба на диска, което е суспектно за глаукома и може да предполага наличие на глаукома. Другото, което графиките представят диаграми за темпорално, назално, инфериор и супериор промените при диска в неврофибрилерния слой. Червеният, тук няма обаче червен текст, не съм ви извадила Change Analysis. SI, това, което е дадено, SI, и секторните карти, ето това са секторни карти, горе, долу, назално и темпорално, се изобразяват също промени в неврофибрилерния слой, които могат да показват, че при пациента има наличие на изтъняване и което говори за откриване на глаукома, което може да предполага глаукома. Затова този пациент след време трябва пак да се направи такова OCT изследване, да се направи комплекс от изследвания, периметрия, тонометрия, оглед на очното дъно и да се сравнят резултатите, което самия апарат OCT си ги прави сам, дава такава сравняване на стойностите от предишно изследване и на стойностите от настоящо изследване. Обработва ги информацията и изчислява дали има някакви промени, които говорят за напредване на процес. Това е при глаукома.